Здравейте отново на всички от нашата оранжерика любима, вижте. Да ви покажа сега краставицата как трябва да изглежда. Когато няма никакви болести и е хубаво, вижте краставичката, цветчето, листата трябва да изглеждат ето по този начин тъмно зелени. И не забравяйте да проверявате под листата дали има някакви боболечки или яйца. Вижте, още от първото деца вика стъбло, първото листо е пуснало краставицата, нагоре има и криви, заради студеното време, лошото време. Ето да ви покажа и тук, ето тези малки колтуци, не знам дали се виждат хубаво, докато са малки е хубаво да се махнат по този начин. Сега ще ви покажа на един корен тук, който те първо трябва да го колтучим. Ето вижте, така изглежда коренчето от дъното, вижте. И тези тревички задължително ги махате. Ето вижте. Да няма нито една трева. Също така и тези листа отдолу ги чупиме, за да може изпаренията, когато е много топло, да не пречат на нашите краставици, да може да диша отдолу, да има свободно пространство около 20 см. Ето вижте един колтук, който расте в момента тук. Не знам дали го виждате хубаво цялото. Ето по този начин. Просто го отстраняваме и го фърляме. И нагоре по същия начин. Ето вижте от този край да ви покажа. Махаме, хвърляме. Това също. Абсолютно всичките. Вижте и тук има. Махаме и това. Ето вижте дори и мъничките. Махаме. Махаме тия мустаци, конци или инсталон. Ето и това. И вижте сега едничко останало тук на върха. Чакайте да го фанеме. Оп. И отдано. И ето по този начин го превиваме. Ето. Изчакайте. Ето. И го оставяме да расте нагоре. Вижте, ето така изглежда оранжерията. Аз което го чистя. Листата по земята виждате. Виждате и краставиците. Дано всичко върви точно, защото наистина студено време дават. Имаме доста краставици. Също така и доста заявки за изпълнение. И ще се мъчиме да ви покажа един корен само, където имах, мисля, че белокрилка. Изчакайте да намеря и продължаваме. Ето вижте сега, не знам дали ще се види хубаво, аз ще се опитам да ви покажа. Вижте едни жълти яйчица и бели петна има по тях, както виждате. Когато ви се появи това нещо, ето тези жълти яйчица, не знам дали се вижда хубаво, пръскате през 3 дена. Вижте, при мен само на един корен са останали. Тая година има много и много да се внимавате с появата на мана. Ако не виждате в горната част на листото, обърнете долната, ето, от долния край също така ще можете да видите. Това останало тук, защото е пръскано скоро, през 3 дена. Ето, това всичко вече ще умре. Както виждате, нито една белокрилка няма. Не дайте позволява и вие на вашите краставици наистина или на вашите растения да се появяват такива белокрилки, миризливки и тем подобни неща, защото ще им спре. Както растежа, също така ще води до съхнене на целия корен. И така, наслаждаваме се. Ето тук не е барано, също така и не е колтучено. Вижте само какви млади краставици. Перфектни са и на вкус са перфектни, така че пожелавам на всички, които отглежда краставици и любители на земеделието, също така на оранжериите, да им се получи всичко най. Ето вижте, тук няма иначе. И няма друго какво. Ще приключа с това видео. Надявам се, че е станало едно полезно видео за вас и да ви е от полза. Пожелавам на всички успех и чао и до нови видеа от мен. Успех на всички!